Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се на живо от залата на Първа езикова гимназия във Варна, където ще проследим и второто полувреме на първата среща от седмия кръг на мъжкото ни хандбално първенство между отборите на Спартак, Варна и Чардафон Габрово. За тези от вас, които са пропуснали първите 30 минути пряко в нашия ефир, 12 на 12 равенство, след като домакините поведоха с 7 на 2. Постепенно гостите от Чардафон успяха да се върнат в матча и да изравнят резултата. Добре, че различавате двата отбора. Домакините от Спартак в бял спортен екип. На вратата с номер 12 започва Ерсин Хюсейн. С номер 10 Георги Стоянов. 2 Димитър Георгиев. 13 Здравко Славов. С номер 11 Димитър Стоянов, който липсваше, така би казал, на отбора през първата част. Номер 4 виждаме сега и Живко Димов. Две промени е направил от треньора Веселин Станков. Сега бе оцелено и първо 7 метрово хвърляне за второто полувреме. Георги Стоянов не успя да преодолее вратаря на Чардафон Пламен Иванов, който запазва равенството в зелено за гостите от Габрово. С номер 11 Димитър Петков. 5 Павел Данаилов. С номер 8 Христо Данаилов. Пивота с номер 19 Марио Янчев. И лявото крило Станислав Йорданов. Сега отскочи топката към Димитър Петков. Ще успее ли да стреля той? Да. И извежда за първи път от началото на двобоя Чардафон напред. Наистина трябва отбора на Спартак да се върне към играта си, която прави през първите 15 минути на двобоя. Не знам на какво се дължи, но отново добра намеса на Пламен Иванов, но отново серийски сигнал. И сега поредното 7 метра отхвърляне. Да видим, този път ще го изпълни Димитър Георгиев, който все още не се е разписал. Ще прекъсне ли той серията от няколко пропуска? Много технично изпълнение е Димитър Георгиев. Изравнява резултата 13 на 13. Съди на днешната среща Младен Белов от Добрич и Галин Караджов от Горна Оряховица, които на момента се справят с този коректен мъжки двобой. Делегат на Българска федерация хандбал Виктор Найденов от Добрич. Със сигурност няма да има промяна в тактическата постройка на двата отбора. Постепенна игра в атака. Здрава защита. 5-1 в момента практикуват хандбалистите в бяло. Сега отлично изпълнение под крилото от тук на номер 6 от състава на Чардафон Мирослав Денчев. Трети негов гол и габровци отново напред. 14 на 13. Не изневеряват на традицията. Пореден матч между тях с гонитба в резултата. Гол за гол и драми. Драми в спортен аспект, разбира се. Тъй като наистина са равностойни. И всяка грешка ще се окаже решаваща. Разбира се, тук и шансът и късметът е на страната на Чардафон, тъй като, ако не се лъжа, 6-та или 7-ма града удрят хамбалистите на Спартак. Но и това го има в играта. Четвърта минута от началото на това второ полувреме. Чардафон с едни гърди напред. 14 на 13. Постепенна атака за габровци. Отново отлично изпълнение на Димитър Петков. Петия негов гол, въпреки намесата на Ерсин Хюсейн. Отбелязахме още едно попадение за домакините, при което резултата става 14 на 15. Имаше лек проблем с електронното табло.
Отново 5-1 за Спартак. Димитър Петков технично зад гърба си пусна на Данаилов. На Павел Данаилов. Тук сега никой не разбра какво се случи, но Георги Стоянов открадна тази топка и докато се чуриха хамбаристите на габровския тим, сега търсят обяснение от Младен Белов. Но грешката явно е в тима на Габрово, тъй като Георги Стоянов отбеляза. Просто не очакваха, може би, така рязко да тръгне той към тяхната врата. Отлично изпълнение на Христо Данилов тук. И става резултата 14-16. Доста странни ситуации в началото на това второ полувреме. Виждам, че отново има вратарска смяна. Николай Петров сменя. Така преди малко струва, мисля, че не бе зачетен един от головете на Спартак. Виждам, че на електронното табло резултата е 16-14 за Чардафон. Сега отново поредна града. И все по-сериозно става продължението. Сега и делегата се намеси, Виктор Найденов от Добрич. Не знам каква е причината. Просто бе изместена скамейката на Спартак малко по-далеко от съдийската маса. Да видим дали ще има корекция сега на таблото. 6 минути от началото на това второ полувреме. Няма корекция. 16-14 за Чардафон. Така, тук и до мен зрители недоумяващо се чурят, защо не е отчетено попадението на Спартак. Яно има причина за това, след като се намеси и делегата. Да види вся тази атака сега на гостите. Добра игра в защита на Йордан Попов. Веселин Станков, наставника на Варници, е готов да вземе тайм-аут. Прекрасно изпълнение отново на Димитър Петков, 6-ти негов гол. Карачки са оцелени сега, избърза Димитър Георгиев и възможност за габровци да нанесат решаващ удар. Също нарушение на правилата, пропуснаха тук Станислав Йорданов. Много странно начало на това второ полувреме. И от тези объркани ситуации най-доволни би трябвало са гостите, тъй като вече водят с 3 попадения, 17-14. Леко притеснени ми изглеждат камбалистите на Спартак. Грешка отново сега на Мартин Тодоров. Възможност за контратака сам срещу Николай Петров. И Павел Данаилов бележи втори гол. Резултатът става вече 18-14. И тук мисля, че съвсем на време взима прекъсване наставникът на Спартак. 18-14 в тази 38-ма минута. Много силен удар нанесоха хамбалистите в зелено за началото на тази втора част. Със сигурност не са това, което бяха в началото на двубоя домакините от Спартак и именно на тези приливи и отливи. Така се дължи, може би, разликата в момента, след като водеха с 5 гола в средата на първото полувреме, вече изостават с 4. Така че трудни минути до края на срещата за Спартак и да видим дали с Чардафон ще успее да удържи преднината си. След това прекъсване. Надявам се да видим импулс във варненския тим.
Няма промени, доколкото виждам. Подновена е играта. Стоянов, Славов, Живко Динов с номер 4, Димитър Георгиев с втори и Димитър Стоянов с номер 11. Са тези, на които ще се разчита. Разбира се, и лявото крило Владимир Негов. Сега това е с топката. Добра игра в защита на Марио Янчев срещу Димитър Стоянов. И Георги Стоянов реши да стреля, но Пламен Иванов внимаваше. И въпреки, че нямаше добра видимост през човек, успя да отрази този удар. Ядосват се на скамейките на Спартак. Сега пак те не намират отговор на подобрената игра в защита, видимо, на Чардафон. Така че със сигурност очакват много интересни последни минути. Отново отлично изпълнение на играещия треньор на Чардафон. Прави резултата 14 на 19. И отново прекрасен Пламен Иванов. От началото на това второ по време Спартак са отбелязали само 2 гола срещу 7 на противника. И това, разбира се, се оказва. Сега пристъпи линията Мирослав Денчев. Възможност за бърза контра на хамбалистите в бяло. И най-после Владимир Няголов бележи така важния гол, за да вдъхне увереност на домакините. 15 на 19. Със сигурност няма да бързат. Габровци сега с този добър аванс. Не, че преди това атаките им бяха по-бързи, но грешки, които допуснаха в фаза нападение. Варненци си оказаха своето влияние и имат на разположение 20 минути, за да се коригират. Тъй като е най-евентуална загуба със сигурност. Сега много хубав извеждащ пас, излезе неръчително Пламен Иванов и на празна врата не успява да отбележи Владимир Няголов. Невероятен пропуск, макар и от доста малък ъгъл. Запази се резултата. Сега Димитър Петков пас към публиката с клистера, който беше взел. В кръга на шегата, разбира се, пропуснаха по един златен шанс и двата отбора. Няголов, като неразчетено излезе Пламен Иванов, може малко по-точно да насочи топката в празната врата. Не успя, преди това пък избързаха и габровци. Но времето определено тече в тяхна полза. Димитър Петков от това положение просто е не спасаем. Седми гол за него. Реализатор в този двобой 15 на 20. Технично изпълнение сега от страна на Димитър Георгиев. Втори негов гол. Веднага върнаха попадението, но твърде далеко са още от съперника. 4 попадения изостават домакините. Има достатъчно време да видим. Ще има ли отново драма между тези два отбора в седмия кръг на републиканската ни хабална група. Двобой, който наблюдавате на живо в ефира на B1B Action TV. Надявам се, че сте останали и оставате доволни от това, което виждате до момента. Промяна на водачеството. А със сигурност ни очакват много интересни финални минути. Дали ще издържат силите обаче на тези шестима от Чардафон, които почти през цялото време са на терена с малки изключения. Задържан бе сега Христо Данаилов от Няголов и Димитър Петков ще има възможност да увеличи актива си на 8 гола, ако преодолее Николай Петров от 7 метровата линия. Да видим сега. Отлично изпълнение на Димитър Петков. Осми гол за него.
21 на 16 за Чардафон срещу Спартак. Георги Стоянов сега отлично изпълнение, влезе на скорост. Пети негов гол. Но до момента само с това се задоволяват домакините да върнат бързо попадението. А тази размяна определено благодетелства гостуващият им. Пак казвам, само дома да издържа физически. Хамбали стива в зелено. Ще видим. Още 17 минути до края. Много време. Димитър Петков отново е неудържим. Девети гол за него. И отново разликата е 5 гола. Много желание има Георги Стоянов. Иска сам да завърши почти всяка атака. Сега опита технично към пивота Димитър Стоянов. Продължава да бъде топката във владение. На варненци. Живко Димов. Първи гол и за него. 18 на 22. Ще трябва да съхранят силите си. Габровци. Виждам, че и Росен Добрев, и Веселин Станков от скамейката на Спартак надъхват своите възпитаници да вдигнат малко темпото, да вложат повече агресия, тъй като с тази размяна на голове нещо добро не ги чака домакините. Нова смяна. Има възможност да варира със състава си. Невероятен Димитър Петков разигра се. 10-ти гол за него, казах вече, когато той бе по-пасивен през първата част. Много красиво изпълнение на Димитър Георгиев. на 23. Средата на тази втора част. Почти 50% от попаденията за Чардафон е отбелязал Димитър Петков. И докато през първото полувреме защитата на Спартак се справяше с него, сега явно вече той е успял да намери рецептата, при която да стреля. Гредата сега помага и на Спартак, след като на няколко пъти спаси и противниковия вратар. Не бързат хамбалистите на Чардафон. Всяка секунда ще е цедна за тях. Само с приближаването на края на матча. Успя да се измъкне Павел Данилов и да отбележи тук 24-ти гол за Чардафон срещу 19 на Спартак. Завръща се след кратка почивка Йордан Попов. Той е използван предимно в нападението на тима, в защита. Сега се дава кратка почивка и на Георги Стоянов. И на Димитър Стоянов, разбира се. Има възможност на тези опции Веселин Станков и това му дава повече креативност, но тук не се разбраха хамбалисти в бяло. Нова грешка. Определено това не е играта на Спартак. Дали обаче ще успеят да се върнат в матча? За сега не се очертава. Със сигурност не са се примирили, но добра намеса сега на Николай Петров. Възможност за бърза контра. Димитър Георгиев, добър дрибъл. Не успя топката да стигне до Живко Димов. Все по-често гледат към таблото от лагера на Габровския тим. За сега добър за тях резултат. Да видим. Няголов бе фаулиран. 9 метрово хвърляне. Погледна с надежда той към двамата рефери за нещо повече, но
бяха близо до ситуацията. Здравко Славов и той много добре се изявяваше през първото по време, сега обаче се загуби. Виждам, дигнат пасив. Не успя при този пробив Мартин Тодоров. Виждам, че сега има прекъсване, обаче чак сега бе спряно времето на електронното табло. Така, от доста време не сме виждали толкова. Явно има нов човек на време измерването, така че не е свикнал, може би, той да реагира толкова бързо. В крайна сметка прекъсване. 12 минути преди края на тази среща. 24-19 за Чардафон срещу Спартак. Едва ли можем да кажем, че е изненада, ако отборът на Чардафон стигне до успеха, но няма и по-мен от добрата игра, която показа Спартак в началото на двобоя до 15-та минута. Пълна резервна скамейка, много опции пред Веселин Станков. Опитва се той да варира със състава, докато габровският тим само с три полеви играча, трима и вратаря Слав Колев в случая, който е на резервната скамейка, и Пламен Иванов, който прави много силно второ полувреме, за сега е на път да си тръгне доволен от морската ни столица. Да видим сега. Георги Стоянов трябва да стреля веднага. Бе притиснен до стената. Справиха се тук гостите. 5-1. Персонално вече. Мисля, че малко късничко Владимир Нягалов към Димитър Петков, който ще бъде изолиран тук от атаката на Чардафон. Трябва да търсят други опции. След като реализира 10 гола. Ще продължи атаката. Сега само с поглед се разбраха Христо Данилов и Димитър Петков, който се включи. Заздравиха тук отбраната. Варненци определено за време играят. Хамбалисти в зелено. Това сега им носи успех. Неточен удар, но имаше и селиски сигнал. Възможност за контра. Пропиляха я домакините и сега отново ще се разчита на постепенно нападение. Проблема е, че няма достатъчно време на разположението. Варненци 10 минути до края на двобоя. Те губят с 5 попадения. 19-24. Нервен е Веселин Станков край тъчлинията. Отново грешка в фаза атака на Спартак. Чисто преимущество сега за зелените. Грешка тук на младия Павел Данилов. Пристъпи линията и няма да бъде запечатен този гол, за радост на домакините, които бързат. Технично изпълнение Димитър Георгиев, което също няма да бъде зачетено. Имаше селийски сигнал. При да вкара топката в вратата на Чардафон. Е бил фулиран, така че 7 метра ухвърляне. Здравко Славов ще има възможност да узакони сега добрата атака преди малко на Спартак. И отново не успява. Прекрасен Пламен Иванов показва опита си. Вдига високо ръка. Един от основните виновници за това, че Чардафон да води в резултата до момента. За пореден път се потвърждава максимата, който може го може, независимо на каква възраст е. Знаем, че в нашия хандбал, специално в мъжкото ни първенство, много опитни играчи, дори бих казал повече от цена 30 годишна възраст, което не говори никак добре за бъдещата смяна, но
Такава е действителността. Сега отлично изпълнение за Пирин. Мирослав Денчев, четвърти негов гол. И вече 25 на 19 за Чардафон. Все по-малко време остава за Спартак да се върне в матча. И отново отлична намеса на Пламен Иванов, като че ли обезвери той. Грешка сега на гостите. Избързаха, като може да се разиграят спокойно. Постепенно нападение. Да видим дали Георги Стоянов ще се нагърби. Припрени. Припрени са действията на Спартак при този резултат. Не знам на какво се дължи, но не могат да направят играта си. Отново дълба стрелба и добра намеса на Пламен Иванов. И Чардафон се е по-близо до крайният успех. 7 минути и половина до края на двобоя. Сега пък прекъсване ще вземе и щаба на Габровския тим, за да се успокоят и глътка въздух, което ще им бъде необходимо доста за последните финални минути. Виждате, уважаеми зрители, каква метаморфоза от 5 попадения за Спартак. Вече варненци изостават с 6. 7 минути и половина до края на тази среща. Така че въпреки късата резервна скамейка, отбора на Чардафон е на път да запише победа и да се приближи към челната четворка, докато това неминуемо ще удаличи Спартак от тази цел. Пак казвам, още е твърде рано. Има доста двобои до края на редовния сезон. Но една загуба срещу пряк съперник за топ 4 със сигурност ще окаже своето влияние. Виждам, че се изпускат нервите някои от хамбалистите на Спартак. Георги Стоянов след много силно първо по време се позагуби, докато има настроение в лагера на Чардафона и няма как да бъде другояче. 6 гола аванс при гостуване на Спартак във Варна. Пак казвам, с основна заслуга е Димитър Петков, който се разигра края на първото и второто полувреме с 10 гола. Безспорно играча на мача до момента. Сега отново той е с топката. Бе издържан тук Христо Данилов. 9 метра ухвърляне за гостуващия тим. Павел Данилов към Христо Данилов. Отново разиграва двамата. Можем да виждам в най-скоро време и пасив. Отново много хубав удар на играещия треньор на габровци. Градата обаче им помогна на домакините тук. Пасив е вдигнат вече. Трябва да мислят за завършване на атаката. Не успяха да направят удар. Сега трябва да го направят веднага. Димитър Петков внимаваше вратаря Николай Петров от трудна позиция. Добра намеса. Сега и Петров тръгва в атака. Всичко или нищо. Може би ще рискуват последните минути. Нарушение на Христо Данилов. Измени се сега на Няголов. Бъде почистена на стилката тук в случая, но крайна сметка с подръчни средства бе преодолян този момент.
Живко Димов и Йордан Попов. Димитър Стоянов също се е върнал за Спартак и да видим сега. Доста повече агресия влагат вече габровци. И тук отново не успяха. Поредна провалена атака за хамбалистите в бяло. И шансовете им все повече и повече намаляват. Да стигнат поне до равенство. При пасив от 6 гола и 5 минути до края. Наистина ще бъде малко чудо, ако Спартак успее да се спаси от загубата в този двобой. Грешка тук на номер 9 и Станислав Йорданов. Възможност за бърза контра и отново не знам защо не се възползваха от разредената отбрана. Сега технично изпълнение на Здравко Славов. Негов пети гол. 20 на 25. Ще има и 2 минути наказание на номер 5 Павел Данаилов. Категоричен рефера Галин Караджов. Така че с човек по-малко на терена Чардафон. Но с аванс от 5 попадения. 6-0 за Спартак в защита. Сега Няголов се изнесе в по-предни позиции срещу Станислав Йорданов. Спечелят някоя друга секунда. Да видим кой мина. Интересно, Димитър Петков е минал по лявото крило. Интересно решение. Със сигурност не му е силата там, но нямат избор, може би, гаровци. Отличен пробив. И много добро попадение на Станислав Йорданов, макар и втори негов гол. 26 на 20 за Чардафон. Нова грешка, този път навлезе току-що Благовест Димитров и мисля, че тук да не избързвам, но 3 минути и 30 секунди до края на двобоя при 6 гола аванс за Чардафон. Вече и чудото. Е по-малко вероятно. Полуките ще останат за щаба и за съседателите на Спартак. Разбира се, не трябва да се правят трагедии. Не успяха с по-малко грешки, с повече себераздаване и къс хамбалистите на габровския тим. Тази 57 минута да имат комфортна предина от 26 на 20. Е, вероятно Димитър Петков сега веднага ще изстреля топката. В крайна сметка нищо не се получи. Възможност. Виждате каква грешка за хамбалистите на Спартак. От каква позиция вместо да си развият контратака. Грешка сега на Чардафон. Поредица от грешки. И в двата отбора, в случая обаче, те са фатални за Спартак. След като бе оцарен пасив, могаха да разгърнат малоеносна контра. 2 минути до края. Отново не успяха да поразят Пламен Иванов. Сега видях, че е излязъл напред Николай Петров. Питаха се да го прехвърлят. Интересно решение на Димитър Петков. Малко не му стигна. По-малко от 2 минути. Бързат варненци и стигат до 7 метра ухвърляне. Сега за първи път на терена ще видим с номер 15 за Пирин Мариан Кирмагов. Един от младите хамбалисти. Напуска Станислав Йорданов. Мирослав Денчев също ще си почине. Христо Данилов също. В игра виждаме и Пенчо Пенчев с номер 16. Е, нормално е вече при тази разлика да пуснат и тези момчета да трупат малко опит. А този удар на Йордан Попов казва всичко. Далеч над вратата и над целта. Удар на отчаянието, бих казал, за Спартак. Истинска метаморфоза. Ще се опитам да разбера след края на матча от тренерския щаб на
Спартак на какво се дължи тази промяна, но вече можем да поздравим оборот на Чардафон за успеха в този двубой. Само трябва да фиксираме крайния резултат. Крачки, крачки тук на младият Мариан Кирмагов. Сега е оставен сам. И отново града, отново на успех. Отново прекрасна намеса на Слав Колев. Наистина двамата вратари на Чардафон днес правят геройства на вратата и с основен принос, разбира се, и да не забравяме голмайстора Димитър Петков, 10 гола. Последни 30 секунди на тази среща, която се разви много интересно, с много обрати, но грешка сега на вратаря Николай Петров и току-що влезлият с номер 16 Пенчо Пенчев бережи първия си гол. 27-20 за Чардафон. Ще има ли възможност поне да върнат едно попадение? Крачки са отсъдени тук на Благовест Димитров. Последни секунди на тази среща. И това е всичко, уважаеми зрители. Чардафон Габрово победи в Варна като гост в залата на Първа езикова гимназия, домакина на Спартак Варна с 27-20. Сега ще се опитам да взема мнението и на двамата треньори след края на този двубой. До мен е наставника на Спартак Веселин Станков. Едва ли е доволен при това развитие на нещата? Какво се случи с Спартак? Добро начало и накрая такъв финал? Да, случи се това, което се опасяхме, не стигнаха физическите качества. В смисъл такъв, пробвахме нова защита, изнесена, не успяхме просто да задържим до края това, което бяхме заложили като тактика. Винаги тези два отбора правят много равностойни двобои, за пореден път се показва, че е така. Да, ние днеска бяхме равностойни на отбора на Габро, може би около 40 минути, но после отпаднах малко физически и много пропуски направих второто време. Има много мачове до края, предполагам целта остава топ 4 и достойно представяне за купата. Ами ние сега фактически имаме още един мач за купата преди нова година и два за първенството. Така че на полусезона ще видим къде са целим да влезем. Благодаря на Веселин Станков, приятно възстановяване. Честита победа, господин Данаилов. И като играеш треньор, не започнахте добре, губихте с 5 гола. Как стигнахте до обрата, спечелихте го с 7 двубоя? Ами основно с спокойствие. Ако кажа и увереност, не мисля, че бяхме уверени, че може да го спечелиме. И то лесно, ако гледаме второто по време, говорим за важните моменти в матча. Мисля, че на последните минути на първото и цялото второ по време ние държахме едно доста добро ниво. Въпреки късата резервна скамейка. Ами, това ни е основен проблем през тази година. Знаете, че бяхме на ръба да ни започне първенството, след това бяхме на ръба да ни бъдат спрени правата заради неиздължени финанси към Българска федерация хандбал. Приборихме се с това. Надявам се през втория полусезон да се прибориме и с проблема с късата скамейка. Така, целта остава топ 4, предполагам, и стигане до финал за купата, поне може би. Значи, приоритет тази година ни е на купата на България, тъй като потока ни е по-лесен. Ние елиминирахме... Четвърт финал с Астия, да кажем. Да, елиминирахме основен противник, който през годините си оказваше непреодолима бариера за нас. Сега го преодоляхме още в началото. Надявам се да не си разпилеем силите, заради това искам да кажа, че основната ни сила е купата на България, а първенството каквото стане. Благодаря. Лек път към Габрово. Благодаря. Така, Чардафон победи Спартак Варна с 27-20. Дербито на седмия кръг на републиканската ни хандбална група. Надявам се, че сте останали доволни това, което видяхте през последните 90 минути. От мен и целият екип ви пожелавам приятни минути с програмата на B1B Action TV.